Музика от бъдещето. Електрониката преобрази нашите представи за света. Заедно с атомната енергия и космонавтиката, тя е един от символите на нашето време. Електронната музика, възприела класическата мелодика и ритъм, открива нови възможности за израз. В България вече има клубове на почитателите на тази музика, а желаещите да научат нещо повече за нея никак не са малко. И затова тази вечер, драги зрители, ще присъствате на една среща с талантливия композитор Симо Лазаров и част от неговия състав с малко странното название Синти АВБ, чието творби се изпълняват не само у нас, но и по световните концертни подиуми. Електронната музика, какво ми харесва в нея? Това е нейната философия, нейното въздействие върху публиката. Като се сета за електронна музика, е свързан с името на Симо Лазаров. Просто ми е интересно как той успява да съчетае толкова звуци в една обща картина. Ми е интересно какви картини си представя в момента на творението тази музика. И просто ако може по някакъв начин да популяризира направата на тая на електронна музика, да могат хората да разберат толкова много звуци, как могат да се съчетават в един и да се обобщи цялата картина, на която иска да покаже като основна идея, която е заложила в неговите творби. За мен електронната музика е представена на нови светове, или по-точно едно ново виждане на света, чрез нови изразни средства с нови музикални образи. Това, което ме интересува за електронната музика, е как точно се твори електронната музика. Какви са трудностите, които среща твореца, или по-специално Симо Лазаров? Откъде черпи той информация за тези идеи, които реализира? Към електронната музика има голям интерес. Има почитатели от всички възрасти, както към чуждата, така и към нашата. Плочата, градът на Симо Лазаров, се изкупи бързо и очакваме втората му плоча. Това беше една част от моята нова пиеса, която в момента работя. Но тя все още няма име. Какво въздействие оказва тя върху вас, вие слушате за първи път? Какви асоциации ви носи? Лично на мен тази пиеса ме пренася в космоса, в пространството и бих предпочела да я слушам сама, за да мога да вникна в същността и в нейния смисъл. Казваш сама, в една концертна зала там са много хора и всеки възприема тази музика по най-различен начин. Все пак е едно колективно дело електронната музика, както в залата, както за залата, така и за нашия екип. Ние сме много хора, които всеки и отговаря за различни функции, светлина, сценични ефекти и допълнителни ефекти, които създават едно цялостно впечатление. Това мнение много ми допадна, защото електронната музика е все пак музика от нов тип за нашето време и тя може да съчетае в себе си както едно съвсем ново звучение с използване на нови инструменти, съвършени
така също може да съчетая в себе си възприятия, нови усещания. Всъщност аз искам да се върна на темата, че тази музика не е съвсем космична. Тя може да предава и земни сюжети. Електронната музика, според мен, довежда по-скоро слушателите до едно малко по-емпатично състояние. Има отделни мнения на слушатели, че тя е малко студена музика или малко стерилна. Целта не е да опровергая това нещо. Аз мисля, че както има нощта е по-студена от дена, или зимата е по-студена от лятото, нали така, сигурно. Мисля, че може да се направи някакъв паралел и е възможно, нали, че някои слушатели се прави в това отношение, но има хора, които предпочитат зимата пред лятото, други нощта пред дена. Така че да, за... Да, както всеки сезон, да. И музика, която може да се направи. Както сезона си носи своите, да, своите краски, така и тази музика, но... А пък по отношение на стерилността на тази музика, също правят паралел. Един нов живот се ражда в родилния дом, като се изисква стерилност. Пък и всички ние днес в живота се стараем в собствения дом да има все повече стерилност. Да, защо да няма стерилност и в електронната музика? Това е хубаво, не е, но... Едва ли има и стерилност, така следва в чистия смисъл думата стерилност. Може ли да се говори за стерилност в точен смисъл на думата? Може ли на друг аспект ще разбираме тази стерилност? В преносен смисъл. Стерилност, да. Да, стерилност в създаването на тази музика в студени условия, когато всеки звук се изчиства, когато всеки звук се прецизира. И по този начин, създавайки една звукова картина, ние гоним известна стерилност. Но това са се пак някакви схващания от преди доста години, съществуват и днес наистина. Що се отнася до тези изразни средства, които ни предлага апаратурата, те вече са на едно качество ново ниво, нови генерации компютри има, които дават във всеки момент тази стерилност да бъде избягната. Ако не, то поне снижена до минимална степен, като по този начин се вдъхне живот на тази музика и по този начин се получи именно това въздействие емоционално от изпълнителя към публиката. А може ли да ни илюстрирате вашата мисъл музикално? Да. Ето да кажем една някаква природна картина. Например, пасторална природна картина. Thank you.
пеенето, като един пасторал носи, но в този аспект вече може да се говори за нещо, което е съвсем реално, съвсем пренесено в една нова атмосфера с изразните средства на електронните инструменти. И разбира се, всеки композитор има най-различни схващания по този въпрос, но независимо дали композиторът е на електронна музика или на традиционна музика, във всички случаи настроението, което в момента го обладава, той го предава чрез музика. Добре, а можеш да говорим, че тази музика е само музика за възприемане, т.е. само за слушане? Аз като млад човек, например, искам да танцувам повече. И за мен диско музиката е такъв фактор, нали, предимно за танци, да говоря. Да, тук обаче излизам извън темата. Тя диско музиката съществува, независимо от това до каква степен е електронизирана или не. Но вече тя е един жанр, който наложи своето присъствие в съвременните жанрове музика. Не, мисълта ми беше дали изобщо ще се композира електронна музика, предназначена за младеща, в такъв смисъл предназначена за танци, или просто тя си е... Ще се композира, разбира се. Защо да се композира? Само че едва ли ще се нарича тази музика електронна. Още повече, че електронна е едно много основно понятие. Да. Електронна, това е музиката, която 50-те години още с навлизането на този жар е наречена като термин, но тя включва в себе си и социология, включва и философия, естетика, включва музика, включва техника. Това е едно цяло, в което, нали, човек търси себе си. Затова една от композициите се казва Човек, пространство, време. А нашите програми са също така доста с укрупнена тематика и разглеждат по-глобални въпроси. Не са само диско музика. Например, Космически кръговрат, програмата за 85-та година. Разглеждаше тезите за живота, за космоса, за Земята. Използваше много визуални елементи, компютърна техника. А подготвената програма 86, Синти 86, ще бъде една изненада за нашите привърженици. Добре, това е една чудесна идея и надявам се едно приятно усещане ще бъде за нас тази изненада. Но ние тук сме се събрали приятели, почитатели на електронната музика, членове на клубовете за електронна музика. Това е една музика, която действително си заслужава да добие и по-голяма популярност у нас, която си пробива път бързо. Както всички нови неща, те бавно се пробиват път. Но мисля, че времето ще покаже как тази музика ще се развива, как ще намери своето място и сред другите жанрове съвсем достойно място. Един доста банален въпрос, но все пак любителите на електронната музика се интересуват. Какво бихме могли да очакваме от Синти АВБ в най-скоро време? Новата програма, която сме подготвили, нашия състав Синти АВБ, включва доста нови елементи в нея и това е, разбира се, оправдано, тъй като всеки състав ние търсим нови форми и нови неща за изява. Нашата основна цел е да утвърдим електронната музика като един самостоятелен жанър и във връзка с това сме подготвили редица нови неща. Екипа ни е от около 20 души, 22 души по-точно, и целият този екип, който е около Симо Лазаров, е с една основна задача, с една основна цел да накараме хората в залата да почувстват тази музика, да вникнат в нея, просто да заживеят с нея. Защото това е една, бих казал, доста сложна музика, електронната музика, и тя, за да се възприеме по-правилно от слушателите, трябва да има едно комплексно въздействие върху нея. Затова концерти за електронна музика са един вид, един спектакъл, съчетал в себе си много изразни средства, именно с тази цел, тази музика да се възприеме цялостно и пълно. Дано електронната музика, която ще прозвучи на тази сцена в наша нова програма, ви хареса. И като пожелание към всички вас, бих искал да ви свиря един фрагмент от нашата нова програма.